камерите. Снимали. Да. Добре. Днес ще е малко по-различен епизод, тъй като получих интересен въпрос в Instagram. Скоро не сме проверявали имейлите си. Shared with Impact май беше имейла, но пък хората за сметка на това пишат в Instagram някакви въпроси и смятам, че това въпрос е интересен за дискутиране. Така че направо го задавам, а така направо почвам да чета. Та въпрос е следния. Също той започва съобщението, така: здравей, идвам с въпрос. Какво един мъж може да иска да спечели от една връзка? И аз тук не разбрах абсолютно нищо, какво имам преди, какво да спечели. И я питах какво имам преди да вкара малко повече контекст и момичето си изля душата. Така бе, аз съобщение написа. Ама сега ще го прочета. Та. Не става дума за жените. Бившият ми 2 дена преди да скъса с мен ме гледаше в очите и ми казаше колко много ме обича и си признавам, че имам вина за това да прекрати връзката ни, но той казва, че е главно заради него, защото вече не искал да бъде във връзка. Искал да бъде сам, нищо не печелил, а само губил. И тук не ме въпрослен какво точно има предвид на момчето. Аз имам така спекулации какво може би има предвид с това нещо. А не може да ми каже нито какво иска да спечели, нито какво губи. Тук имам спекулации защо не казва и според мен една от причините не желая да нарани чувствата на момичето, защото честно казано, мен е много трудно прекратявам взаимоотношения на човек. Да, не мисля, че има лесен начин. Тома и на жените не им е лесно. Предполагам, че и на жените не им е лесно да прекратяват взаимоотношения, но имайки предвид статистиката, май има една идея по-лесно. Нали? Не, просто са... Да. Да, смисъл, че една идея по-склонни са, но едва ли пак това едва го прави лесно. И на тях 100% да. Им е гадно. Просто някак си от разговорите, които съм водил с мъже, те боли си ги такова да... Дори да нямат кой знае какви чувства. Просто защото, как кажа, жените са някак си по-миловидни, по-нежни, по... като ореол има около тях, такъв да, ангел си се едно. Да, със сигурност не ти е целта да ги нараниш и ти се опитваш максимално да го направиш безболезнено, което обикновено го прави по-болезнено. Да, така. Живеехме заедно дори. Не съм човек, с който може да си губи времето, това някак да го знаем. Сега, както беше написал на неговия приятел, се опитва да се отърве от мен. Ама се съгласи да имаме интимни отношения, което пак им обяснява защо това се случва. Канеше ме на закуска, караше ме на работа, помага ми всеки път като го помоля, съгласява се да се виждаме и тъй като сме от един град, а живеем в Бургас и случайно описах сутринта, ми каза, че ще ме прибере към родния град и го попитах дали ще ми му преча, ако ме вземе и ме вземе, макар и да не си говорихме пътя. Опитвам се да се съберем, колкото и да ми повтаря, че не иска и да ми казва, че почвам да се излагам. Така, то тук има доста неща, които мога да засегнат, но главно да почваме от това с какво има предвид с това, че искал да бъде сам и нищо не печелил, а само губил от тази връзка. За съжаление, не знам на какви години са, но предполагам, че са млади. Щом са в Бургас, сигурно са студенти и се вършат към родния си град. Предполагам, са между 20 и 30. Да, да, нещо такова ще де. Да. Че нищо не печели, само губи в тази връзка. Това да, е казвам. Това е, и вероятно, иска да е сам. Вероятно, пича знае, че е в прайма си или влиза или в него. Прайма, да. Или се катери към там. Или се катери към там и като цяло вижда връзката си като загуба, най-вероятно, защото не вижда въпросната дама като партньор до него, за дългосрочен партньор за него, за създаване на семейство или поне не я вижда на този етап от живота си. И фактически той действително само губи. Ако, ако влиза в прайма си и е добре устроен и не я вижда за дългосрочен партньор, наистина само губи. Не само, че той губи, ми губи и нейното време. Така че направо доста да. Такъв мъдър избор. Да. Аз мога само да предполагам, защото няма много подробности, но мисля, че са на някаква сходна възраст. Примерно максимум 1-2 години разлика, щом са заедно, са чили сигурно да учат в Бургас. Най-вероятно това е сценария. Да речем, пича на 24-5, тя сигурно също е на 24-5. И той е пред една дилема. И тя е следната. На жените вече към 25-30 започват да се ориентират към деца. Толкова. А пък аз помня, аз като бях на 24-25, пък ако са още по-млади, още по-зле. Аз
нямах пукнат лев в джоба. Всичко трябваше да се реинвестира, трябваше да се развивам те първа, да уча, да бачкам, абсолютно никакво време нямах за каквото иде. И ако, аз не знам какво представлява това момиче, но ако, например, бях с жена, която изисква внимание, говори ми колко по-сериозно иска да стават нещата, пък жените някакси винаги мислят за следващата стъпка, защото някакси бързо се отекчават. Примерно 2 години сте на едно ниво, трябва да правя следващата стъпка, примерно да живеем заедно. Което за мъжа е някакъв нов вид стрес, той до сега не е живял с жена. Може да е плюс, може да е стрес, може да е минус, зависи как, как е жената. После, о, вече живеем заедно, следващата стъпка, някаква следващата стъпка трябва има. Било то сватба, деца или каквото иде. А пък ние на 25, в повече случаи, още не знам къде се намираме. Те първа искаме, еми, повече случай е така. Да, бе, да. Искаш да, искаш да вадиш пари, ма не знаеш как, не знаеш какво се занимава, това, което да, е кефи, не знаеш вадени пари. Да. Още ти още навлизаш в цялата игра. Не си далеч си от завършен, далеч си от... Почваш да влизаш на... Да. Нали, говорим в повечето случаи, в смисъл. Също така, не знам от колко време са заедно, кои от по-дълго време са заедно. Тоест, един мъж, всъщност да бъде качествен, стойностен мъж, той трябва да се изгради с опит. Било то опит в работа, кариера и дори сексуален опит. Mm. Сега, има успешни примери за един мъж, който се е хванал някакво момиче на 16 и пак развил се кариера, бизнес, така, т.е. те са били на 16 и са успели. Обаче, като гледам масата примери, това е по-скоро изключението. И също така... Днешно време. Да, и също така, ако... Зависи как се представя жената, но щом казва, че губи, аз имам спекулация, тя е следната. Повечето жени изискват много голямо внимание. И те смятат за, как кажа, за подкрепа, ако постоянно те разпитват какво прави днес, какво искаш да правиш утре, какви си плановете, не знам си какво. А аз лично като подкрепа считам това просто да не ми пречи. Тоест, да, да не се меси. А пък в съобщението по-нататък има следното нещо. Не съм го спирал и не бих му се пречкал в развитието му, дори бих го мотивирал, ако има как. Мислеше да спре с университета, защото нямаше време от работата и енергия и мислеше да си изкара сертификат за точно това, от което се нуждае, за да си развие бизнеса и казаше, че това е даже по-добро от университета, защото един вид с по-обновена информация и е в по-малко количество за учене, в което съм съгласна, но му казах да не се отказва и без това му остава 2 години, в крайна сметка не се отказа и си взе изпитите отлично. Тоест, всъщност, тя му е дала наклон. На... той ще направи съвсем друго нещо и затова говоря тук, че за мен подкрепата е, намил съм си нещо и жената ми каже... Не знам дали му е дала на Констант, той може да е питал човека за съвет и тя си е дала съвета. Не знам. Това, което виждаме, че той е мислил да напусне, казал е доводите защо иска да напусне, но аз му казах да не се отказва и без това му остават една-две години. Това, което... Значи да, може пък и да... да... Не знам, ако е поискал съвета едно, ако не е поискал ако съвета, просто е споделил плановете си, да, си и тя е казала. Има някакво вмешателство. Такова, защото по принцип според мен тя му е дала грешен съвет. Честно казвам, според мен му е дала грешен съвет, защото доста познати вече има в предприемаческите среди и това е една от най-честите сценари, един от най-честите сценарии, който виждам. Човек е почнал университет, минали са 1-2 години. Дропва. И после избухва. Mm-hmm. А пък хората, които останаха в университет 2 години, също май наскоро си говорихме на тая тема с теб. Вчера ли беше? За? Да. Ами за това как ти си дропнал от университета. Да. И си тръгнал да ходиш нагоре, а пък някои хора, които не са дропнали, са малко по-назад. Еми, даже доста да, по-назад. Да, не са въобще в професията и като цяло стръгват в други професии. Да. Така че ето тук виждам един пример, защо може би един мъж, и защо той е казал, че по-скоро губи в тази връзка, защото ще говоря за себе сега. Лично аз, ако направя нещо, искам да знам, че аз сам съм. Просто съм такъв, сам съм си го направил, сам съм стигнал до извода, и ако съм сбъркал, сам съм си сбъркал. А ако съм спечелил, сам съм довел, сам съм си виновен, така да се кажа, това съм спечелил. Това, което съм спечелил. И ми се е случвало, докато съм във връзка, дори за дребни неща. Примерно, искам да закарам момичето на някакъв филм. Има и каква си премиера и съм такъв, тая вечер ще покана да отидам на този филм. И тя ми казва, айде да отидем там. И съм такъв, не, няма ходим.
Просто тя му го е казала. Не знам дали ти го усещаш това, дали и пред теб го имало, но един вид като жената вече ми го каже да направим, аз вече не искам, защото един вид иза, че аз съм го направил, защото тя ми е казала. Mm-hmm. А искам да съм го направил, защото аз съм го решил. И колкото повече жена, поне за мен, ми се меси в моите решения, толкова по-скоро аз всъщност имам чувство, че губя. Има го това описано и в книгата Мъжете са от Марса, жените от Венера, където принца, нали, убива змея с меча, да, и после, да, тя после казва, ме използвай сега ласото, да, после използва, да, отровата. Да. Точно, да. И той пак накрая, крайният резултат е, че змея е убит. Ама не го е направил той един вид. Ами, то зависи от контекста. Са в случая, за това с киното аз не съм така. Обаче да ми даваш съвети за това как да развивам това, което правя, смисъл, то като цяло никой не го е правил. Жена около мен не го е правила. Една го е правила и нямаме нищо общо вече. Вече не сте заедно. Да. Тя искаше да промени изцяло целият ми път, а пък аз много не се отказвах от това и така. Но и да, всъщност то горе-долу е подобно. В смисъл, аз бях решил, че това е моята грешка, която ще си направя. Ако е грешка, аз ще си нося кръста за това нещо. Оказа се, че не е. Обаче пък платих някаква цена за това, нали, че си държа на моето. Ама то моето ме прави мен. Та, за киното и за тия работи ми е се тая, брат. Това са много малки неща, за които да ми пук. Това отношение. Не, на мен не ми пук. Обаче за такива по-големи решения, не. Въобще, аз тогава и не искам акъл. И не споделям, нали... Ако нещо споделя, то ще да заявя и... Какво ще направя? Да. И някак си малко давам да стане ясно, че това е плана ми. Не е нещо, което дискутираме, защото... Виж, аз ще отнеса цялата работа, всички негативи или всички позитиви. Ако се получи или не. Нали, да. Ти като даш акъл отстрани, говоряки за половинката ми, не ти, нищо, в смисъл, нищо не правиш. Ти нямаш цялата картинка. То аз съм го почнал, аз съм го докарал до тук, аз от тук нататък взимам някакво решение, ти даваш някакъв акъл, ама на базата на какво точно. Та, за тия работи със сигурност не да, питаш жена. Да, това е малко като хората, които примерно се присъединяват в разговор да влезат нашата програма и с такива ще питам жена си. Да, много е странно това. Или пък имаш, да речем, говориш някой приятел за някакви бизнес идеи, нещо да направите заедно, трябва да вземеш решението сега и той е такъв, ми ще го изговоря с жена ми. Много е тъпо, защото това примерно го правят хората с общи бюджети, хората с, като в общия, това с общия бюджет, аз преди му бях голям фен, сега не съм. Защото общия бюджет те вкарва точно в такава ситуация, в която ти трябва да прецени. Ако искаш да ги? Не, няма. Те вкарва в точно такава ситуация, в която ти може да се случи много така, се че зависим. Да трябва да направиш... Да бе, зависим си. Може да направиш, да трябва да направиш компромис с... Примерно ти ми предлагаш някаква много добра идея и аз обаче жена ми не е съгласна и аз трябва да направя компромис и да ти откажа или пък да нея, питам нея или да прескоча нея. Оттам това създава предпоставки за някакви скандали, проблеми... за някакви проблеми и така нататък между нас. Това с общия бюджет не е много добра идея. Не е много оферта. По-хубо да има един бюджет. Да. Ако ще има един бюджет, който обаче да има един собственик този бюджет, нали? В смисъл, да. Това добре го вметна между другото в собствения бюджет, защото пак на база на моят личен опит, ако аз не вкарам рамката да кажа не, общ бюджет няма да има, абсолютно всяка една жена казва, ние сме семейство, трябва да имаме общ бюджет. Да, то може би е някакво такова прието, такъв. Преди това е работило много. Преди, примерно по времето на нашите, като са били в нашата ситуация и сега, общия бюджет е работил, обаче тогава е било оцеляване човек до голяма степен. В смисъл, това са едни луди години, в които, нали, знаем всички, се случвали много различни, много начесто неща и така нататък. Било е много по-различен и по-труден със сигурност живота и тогава може би това е работило. Сега обаче имаме лукса да си позволиме да не е така и съответно да не си създаваме предпоставки за някакви проблеми, защото като имате общ бюджет, ти някак си губиш от авторитета си като мъж.
губиш авторитет, губиш автономност. Също. Което губиш ли автономност и един път да се случи така, че наистина да, ти да искаш да направиш нещо, но да се съобразиш и да не можеш, това провлачва след себе си още повече такива прецеденти и става. Да не говорим, че губиш проблем. И уважението до някъде на мъжете около теб, които пък са със сигурност. Такива хъслери, стръгали, където са такива. Това е ли го правим или не го правим? Не стига, че в бизнес средите и като цяло, като си мъж, иска да се развиваш, и не стига, че трябва да действаш бързо и трябва да вземаш неща решение на момента. Ами, и да правиш грешки. И да, и не стига, че по принцип всичко е много тромаво. Ние за нашия общ бизнес, където сега искаме да стартираме, колко много неща, колко тромаво се случва всичко, а представи си от нас тримата, всеки да трябва да пита някоя жена. Да, да, става леш. За какво говорим? А ние това си говорихме с тебе вчера, че реално има един моментум, който при идването на идеята, примерно идва ти идеята да направиш даден бизнес, както в случая сме повече хора, нали, всички сме въодушевени относно това и така нататък. И ако изпуснеш този моментум, след това става малко по задължение. Такова, бе, губи се някакси искрата се губи, кефа, искрата да. В това нещо. А той има и доза кеф, защото не доза. Всъщност то основното, което движи нещата, според мен е кефа, не са парите. Да. А като почнеш път да намесваш и жена си в това отношение, съвсем ще сгубиш кефа, защото пък ще имаш да даваш отчет за всяко нещо пред жена си. Да. И аз като човек, който, например, искам да развивам бизнес с определени хора, то ние ако ще стартираме, той трябва да пита жена си. И после като някакъв друг разход, пак трябва да пита сигурно нея. Да. И после пак трябва да пита нея. И тя в един момент ще каже не, обаче. Да, и другото случва, е, че аз работя с жена му повече, отколкото с него съм. Такъв ми махни се. Махни се. Дай жена си да си говорим с нея. Ти явно си на вид, нали? Ама трябва всеки път да я питаш. Да. И то точно това е проблема, че по принцип, мъжете сме по-рискови играчи, по-склонни сме предприемаме някакви рискове. Хаоса, да. И когато питаш се жена си, нали, тя може да е голям пич, може да е много отворена. Аз не казвам, че жените са някакви тъпи и не трябва да се питат и така нататък. Не. Ама въпросът е, че просто по някой път можем да им го спестим. То това е хубаво. Спестяваш и за тях стреса, до някаква степен. Ми, дава човек. Е, чисто смисъл, натурална жената е заложена да бъде по-сейф. Да, това е идеята. И тя няма да. Тя заради някакви страхове може да ви повлече надолу и двамата. Не, защото е зле или нещо такова. Просто така, е природа, така сме устроени. И според мен е много по-разумно да намериш начин да я караш да се чувства в безопасност, да, но да взимаш ти решенията, защото е ясно, че ти си по-рисков и ще има моменти, в които ще направиш грешки. И вчера пак това си говорихме, че ще почнем и ще направим. И двамата сме много наясно. И той, и Никола всъщност, и тринат сме много наясно, че ще направим грешки. Да. Неизбежно. Ама какво от това? Смисъл... За тези грешки никоя жена няма да разбере. Ние ще си ги носим с... Да, смисъл, носиш си кръста за поетите за ангажименти да... и така нататък. Смисъл, да. Повече от ясно. Аз колкото и пъти съм бил на ръба и съм бил такъв, сега ще има ли утре, няма да има, намирам начин да проима, но никога не съм споделял нещо такова с човек до мен, в какво положение съм. Mm-hmm. И отстрани може да изглежда пей сърце положението. Аз вкъща съм, трябва да се напълна яко, защото утре няма да имам 2 лева в джоба. Напълна се и си го правя и въобще никой нищо не се разбира. Че... Според мен това е по-правилният начин, защото иначе се създават такива някакви проблеми, търкания и в един момент стигаш до това да кажеш, аз нищо не печеля от тая връзка. Да, и другото, което е, това с общия бюджет, е, така да се каже, като някаква семейна ценност, която е заложена в едно средно статистическо семейство. Истината обаче, че аз като мъж, и може би това момче, защото ние не говорим само конкретно тази случка, то идеята е да вземем случката и да вкараме в една генералност, където ще на повече хора да може да пръзна за всички, а не само за теб. Да, хора, тук. Да, да. Та, аз като човек, който искам да се развива, да мога да поемам рискове и така нататък, аз не искам да бъда като аврич семейството. И виждам, че жените, които идват от такова семейство, където е общ бюджет, всъщност бащите им, те работят някаква работа нормална, майките им също, и те наистина трябва да имат общ бюджет и това го приемат като семейна ценност. Обаче същевременно имам пример, в който мъжът е много високо ниво, развива няколко бизнеса, там общ бюджет няма, което ме навежда на мисълта, че аз ако искам да съм човекът, който е като изключението, аз също не трябва да имам общ бюджет. И го разбирам това като семейна ценност, когато и двамата сте аврич и все едно се събирате пауъра
да може да избутате месеца, също така да остават някакви спестени пари. Да си живеете, едната заплата да. Е за храната и за найма, примерно, другата заплата се къта, после да си купи някакво жилище, евентуално в бъдеще, да остане за внуците и ти си такъв, решил съм си казуса. Mm-hmm. Това ти е life goal, да купиш един апартамент за внуците да има. Да. Ама аз не го искам това, следователно не искам да имам общ бюджет. И за мен това не е ценност. Ако жената има нужда от някаква помощ, даваш ли. Да. Но не е общо. И другото, което пък съм забелязал между другото, че като имате общ бюджет, все пак парите на жената не са общите. До някъде. Твоите са по-общи. Има го това. Да, и според мен има варианти, в които да имате общ бюджет. Това е вариант, в който имате някакъв общ бизнес. Да, или пък това. Нещо семейно, нали, което сте направили и така нататък. Което тогава... аз никога не бих направил между другото. Ами, по някой път е малко неизбежно. В смисъл, случва се, че така, че не е неизбежно. Дори да си, според мен, ако си в такава ситуация, бъдейки мъж, нали, в такава ситуация единственото много важно нещо, което трябва да следиш е все пак да превъзхождаш в колкото се може повече отношения жена си, за да не може това да провали връзката ви. Да не ти се качва на главата заради това, че решава, че вие двамата изкарвате парите и видиш ли, двамата сте еднакво силни и двамата сте едикво си, защото... това е, да, това е точно появява се е то кофти майндсет на съревнование в двойката, пък то не трябва да е така. Смисъл, там трябва да има спокойствие, а не, нали, за да може да съревновавате навънка, а не вкъщи, като се приберете. И заради това твоята пък задача е да повладееш колкото можеш повече полета и да си отгоре, за да все пак тази жена да изпитва някакво спокойствие и да гледа на теб като на способен, по-способен човек. Да. Та, ето един пример, в който един мъж между 20 и 30 годишна възраст може да губи от изискването на жената да минете на следващата стъпка. Не просто стъпка, да, живеем заедно, което неминуемо понякога води до повече внимание да се обръща на жена, защото имал съм случаи, в които, нали, ти прибираш се вкъщи и ти искаш да продължиш да работиш, ама не можеш да продължиш да работиш, защото дай да гледаме това, ти цял ден си бачкал. Да. Да, така че ето момент, в който мъжът между 20 и 30 губи. Вторият момент, в който мъжът между 20 и 30 губи, ако жената каже, ние вече сменим бюджет, или пък дай следващата стъпка да сменим бюджет, защото така сме, така е в моето семейство, винаги е било така, така сме свикнали. Бам, ето втори начин, по който губиш, от вече не е толкова гъвкав. Така, а пък защо всъщност за един мъж е важно да не губи между 20 и 30? Много е важно, защото на мъжът винаги лежи финансовото бреме. Защото една жена, ако стане на 30 години и няма пари, или няма сериозна кариера и живее от месец за месец със своята заплата, никой няма да съди за това нещо. Защото мъжете, като влизат в една връзка, те не търсят сигурност от своята жена. Но ако един мъж между 20 и 30 не е успял, не е прокопсал живота, жената всъщност търси сигурност в този мъж и в тая връзка. И следователно не може да очакваш мъжете да искат да предлагат бракове, да искат да правят деца, при положение, че финансовият бърдън е на тях. И това е другото нещо, което жените не осъзнават. Защо той не иска следващата стъпка да направи? Защото не се чувства готов да направи следващата стъпка. Не иска да излага на риск с тебе, защото ти си взимаш чукалата, жените сравнително лесно се намират нови мъже. Даже честно казано, се убедих, че и не толкова привлекателните жени на 30+, пак могат да се намерят мъж, дори са те винаги се намеря някой будала, който да не изява трябва да бъде честен. Да казвам будала, защото, нали, аз не би го направил това, но сега за някои мъже може да е добре дошло, знам ли, както да е. Пък и сега зависи колко запаза на майката, защото има и майки и майки. Еми да, така си. Така е, така е. Да. Казвам будала за пример, който сещам, който жената е такава. Има си бреме. Будала си е човека. Моля? Будала си е човека, да. Да, има си хем, нали, бремето на сериозността, на това да гледаш чуже дете, ма и хем пък и не е нещо особено. Жената е такъв, тази жена трябва да прави някакви магии с тялото си. За друго обяснение нямам. Будала. Да. Да, вероятно, да, будала просто. И някакъв сухар, който до момента не се е родил с жена, е такъв малък, това ми падна край. Да. Жена се. Еми, има такива случаи, да. Мисълта ми е, че жената все ще се роди някак си. Да. А мъж на 30, живейки с майка си, нямайки пари, то е обречен. Не случайно има повече бездомни мъжа, колкото жени. Mm-hmm. Просто защото на нас не мога да правиш мир очи да кажеш, ми помогни ми. Еми, няма кой. Среден пръст и това е. Така че още една причина, поради която разбирам момчета между 20 и 30, които искат да бъдат сами.
по-добре сами, отколкото зле предложение, защото пък има и друг вариант, в който пък се намират жена, която ги придружава много добре. Това е жена, която не иска общ бюджет, или пък веднъж си казал, това е темата, веднъж е дискутирана, казал си, аз общ бюджет няма да имам, и тя казва, ми добре. Но ако това е тема, която се повдига всеки месец, да, тогава е бреме. Така че има и жени, които са умни, според мен, защото това е по-умното, да видиш потенциала в мъжа, да видиш, че си има правилните решения, но кажеш, аз разчитам на те, имам ти доверие, преку, да, знаеш. Това е супер. И това е, това е всъщност цялата подкрепа, от която един мъж има нужда. Да. Да, бе, да. Защото не е нужно. Защото ти не можеш да му помагаш в това, което той е захванал. В смисъл, не разбираш от тая материя. Той да помогне, забереш чанта дамска. Не, даже не е същото смисъл. Ти едва ли разбираш толкова от, в тая материя, колкото той, още повече, ако той се занимава от преди с това и така нататък. Mm-hmm. Едва ли можеш да му помогнеш с кой знае какво? Може да му помогнеш с доверието си, защото това ще го укрили и защото това ще му каже, че окей, отговорността е в твои ръце. И той тогава опира гърба до стената, защото, нали, някой му се е оставил в ръцете и той трябва да оправдае това. Ние това мъжете го имаме много силно. В смисъл, поел си някаква отговорност и не можеш да дропнеш. Да. Особено, вие си познавате мъжете, особено ако е човек със силно чувство за дълг и е отговорен по принцип, като му прехвърлиш всъщност толкова отговорност, ти не му тежиш, така да се кажеш на мъжа, даже му правиш супер услуга, защото той като е стойностен мъж, той се постарае в никакъв случай да не разочарова твоето доверие и във всеки случай да ти помогне, пък било то и дори да не сте заедно. И тук в коментарите имаше, така в съобщението имаше, че те вече са разделени, а той... какво беше казал? Карал я на работа, карал я на закуска, т.е. той е продължил всъщност да се грижи. Да, проверяваш камерата ли такова? Да, да. Да. И на база на това, което виждам тук, всъщност той продължава да я помага, което ме навежда мисълта, че най-вероятно всъщност е отговорен човек. Но най-вероятно... Да. И той съвсем честно и откровено се е казал, че не иска, така че обича, но не иска да е в връзка. Което много жени, това съм го виждал и по стени, там по постове, Facebook постове, TikTok, не знам с какво, нали, ако обичаше, щеше. Винаги, нали, има начин и всяки такива неща. Абе, не винаги е така, защото има случаи, в които мъжът обича, обаче се казва, мери, тегли, така да се каже, нещата и казва, окей, хубаво, се обичаме, после като искам да платя самолетен билет да заведа Малдивите, примерно, няма да кажа, аз много я обичам, да, айде да скачаме. Да. Плащам с обичата си. Като дойда сметката за гъста, когато скочи 30%, такъв, пичове, нямам платя гъста, но много я обичам. Много обичам. Пък, що ме обичам, над всичко става. Да. В смисъл, не винаги работи така нещата. Да, едва ли това, че те обичаш, ще те грее. Още пък повече една ще грее. Ще те грее известно време, защото, нали, емоциите ще са силни известно време. Обаче те в един момент леко така позалиняват. Още повече като битовизмите те ударат мощно, тогава става много трудно да си спомниш, че е така, защото се обичате. Mm-hmm. И кажеш, и почваш пък и да си казваш, не може ли да се обичаме и да не седим на студено. Точно. И такива битови скандали много пречат на обичането. Много пречат на обичането. Това съм го виждал, едни от най-честите раздели, точно е такива леки битови скандали, като всеки месец не може да си оправи сметките, ток вода, детето реве, гладно, не знам си какво, няма детска градина, примерно и такива неща, или пък училище нещо не го... Учебници трябва да купува, ти нямаш през учебници, бе, е такива древни неща, и то като станат рутина, всеки месец се карат такива глупости и накрая обичата си заминава. Така че перфектно го разбира момчето, може наистина да го обича, а и щом се продължава да се грижи за нея, със сигурност има нещо към нея. Било то дали е жал или пък и жал, ето пак е чувство към човек, да, който... Защото що не го е жал към непозната жена. Да, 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 точно, аз не казвам не. Жал с лошия смисъл на думата, просто е един вид емпатия. Да, и то е емпатия към нея, не към всички жени, така че да. Реално, очевидно, има изпитва нещо към тази жена. Но очевидно, по някакъв начин момчето е преценило, че тази връзка му пречи и много мъже пък, които са преценили, че тази връзка им пречи, въпреки това продължават да остават в нея и накрая те стават на 30 и са изпълнили абсолютно всичко, което жената е искала до момента. Нали, общия бюджет, да си бачка, да си направи детето, да си купят апартамента, накрая тя решава, че всъщност този мъж не го иска повече и този случай остава проебания и нежеланият на 30, защото нямаш за гърба си.
Да, и почват доста проблеми за него, защото реално до сега е изпълнявал чужди желания, може да е позагърбил някакви неща, които искал да направи, да не е изрискувал така, както му се е искал да изрискува, защото общия бюджет го е спрял, защото общите планове за деца и семейство и дом по-рано също са го спирали, защото всяко едно от тези неща са някакъв допълнителен товар, който трябва да се сложи на гърба и да се продължи с него, да се върви. И съответно, сега представи си, ако прием като една турба с цимент, детето, една турба с цимент, ипотеката, там, да, апартамента, една турба с цимент, общия бюджет. Това са три турби, които ти трябва да носиш на гърба си, също време да скачаш и да прескачаш огради. Колко по-лесно ще е без тях, нали? Да, като си просто оборен, без окови, без нищо. Да, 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 да. Тоест, малко се променят нещата, когато си поел толкова много неща. И в момент стигаш до там, нали, че все пак си ги изпълнил, зарязват и... И оставаш с пръст в уста, пък обикновено жените много бързо от план А на план Б, даже в някои случаи са така едновременно започват. Ай бе, да. Тези планове. От друга страна пък и в такава ситуация да попаднеш, много рязко ти падат някои от турбите от гърба и можеш пък да почнеш да скачаш. Да. Тогава знаеш какво става? Това е... Съзнаваш, че нямаш нищо, още по-лекси. Именно, именно. Това е в изкуството да водиш изкуството на войната. Смисъл, че не трябва да притискаш врага си до стената, защото той тогава няма друг избор, освен да отвърне и да се бие. Да. Също е в този случай. Ти вече почти нямаш какво да губиш. В смисъл, вече няма какво толкова да те притеснява, че ще рискуваш. Това е все едно пак си на 20 до една степен. И можеш да скочиш много. И сега виждам коментарите. И това много често, извиняй, запомни това. Затова много често се случва жена зарязва мъж в този ренч някъде. Мъжа избухва следващите 5 години брутално много. Бизнес, тяло, всичко, коли, всичко. Каквото избухва, да. Да, каквото се сетиш. Даже комплексно всичките наведнъж гърмят заедно, което изглежда много странно, как допреди това нищо не е вървяло и изведнъж всичко гърми. Защото човека някакво го губи. Да? Да. Да. Точно, защото те изброените преди малко. Така, какво щях да казвам? А да, че виждам коментарите, как ще кажат добре в миналото, как са успявали мъжете, като са имали жени още на по 17-18 години и се успяват въпреки това. И тук бих казал, че тогава жените не са борили за равенство. Точно това не са борили за 50-50, не са борили за 50-50 в памперсите, в прането. Не, в, тогава те си поемали тяхните ангажименти и са оставили мъжете да се... Да си бъдат мъже. Да, си, да, да, си, да се бъхтят и да си правят техните неща. Аз си спомням, примерно, по разкази, естествено, за прадядо ми и прабаба ми. Прабаба ми си гледа децата вкъщи, гледа си дома и така нататък. Прадядо ми, баба ми ме е разказвал, ръцете му нищо не са приличали, нали, от работа и така нататък, от лузия, слънце и всякакви глупости. Тоест, имало е едно такова разделение, което Езера и това не му е пречило, защото тя не му се е пречила по никакъв начин. Напротив, тя е поемала другата част от работата. Да, нещо, което той по никакъв начин не може. Да, защото сега точно с тази борба пък за равенство, какво се случва? Мъжът, той трябва да работи, трябва да хем да е амбициозен, хем да поема рискове и не знам си какво. Обаче трябва да, като се прибере, да помогне да сготви, да помогне да изчисти, да помогне с всичката къщна работа. И защо това е така? Защото жените пък са поели работа и на мъжа също да работят. Също и работят, да. Защото аз предишам в коментаря, че има дама, тя жената го прави същото. Да, обаче разликата между нас, мъжете и вас, жени, е следната. Че ние от вас всъщност не го изискваме. Тоест, мъжете едно време не са ходили толкова на тези протести там, да искаме и ние да работим, ние да вадим пари. Те си казали ми, що ми искате, елате, заповядайте. Обаче какво случва? Мъжът той си бачка там неговите си неща, до известно време си е бачкал, вадил си парите, прибира се в къщи изготвено, изчистено, уют, децата управени, всичко е точно. Така, жената се напира, че иска тя да почне на бачка. Почва да бачка тя редом с мъжа, мъжът се прибира и няма уют, няма сготвена храна, няма правено легло и децата никой не ги е погледнал. Жената казва, дама, и аз бях на работа. Дама, аз не съм те карал да бъдеш на работа. То тук едва разликата. И нещо, което е другото, че ако жената не работи, мъжът, ако може да държа тази жена, той не изисква по никакъв начин тази жена да работи. Но ако жената може да издържа мъжа, и тя работи,
тя всъщност няма да бъде доволна, ако мъжът само стои вкъщи и готви, пее, не, няма чисти. Да, това няма да е мъж за нея. Да, тогава ще има пък какъв мъж с пастилката. Ама пък, нали, в същото време, особено, не особено в България, ама в България са ми наблюденията, много семейства не могат да си позволят само мъжа да работи. Е, това ми е ясно. Ама то това пък дали не се дължи точно на всичко това, което избрихме от преди това. Защото ти около 20 години, от 20 години си точно в такава връзка, в която искаш семейен бюджет и сте 50-50 за всичко, ми то как да се развиеш. Mm-hmm. Аз съм си сложил една рамка. Ако осъзная в момента, в който малко да се усетя, примерно, че 2-3 месеца нещо не се случва как трябва нещата, и прекратявам ги нещата и това. Или слагам рамката и не се, и се съобразява с нея, или трябва да се прекратят нещата и това е. Да, най-разумно е така. Не ме интересува колко си обичал, колко си такова. Чувства идват да се заминават. Обаче, като станеш на 30, ако не си се уредил ли там 35-40, това не може да се замине. Това е само в твоите ръце и това е. Mm-hmm. Не, просто се обричаш. В смисъл, ако си поставил една рамка и тя е чупена и нарушавана непрекъснато, е въпрос на време нещата станат много грозни и няма смисъл да продължаваш. Не е въпроса в това, че поставяме в момента развитието, парите и това да бъдеш добре пред чувства, любов, близост и каквото и да е, просто прави го разумно. В смисъл, ако виждаш, че... Да, бе, да, именно това е... Да. Не бива да слагаме такива... Абе, не бива да се мисли да, емоционално или... за тия да. Неща. Не бива да се мисли емоционално за тия неща. Да, по-скоро, точно ние като мъже мислим си рационално. Окей, сега ще си живея тая любов, да речем, 2-3 години, защото толкова трае, нали, спрямо проучвания, любовта трае около 3 години, после вече имаш обич, привързване и така натък. Та... Имаш на кантара. Окей, ще се изживея, ама си жертвам ли, развитието, ще имаме това, което още тя иска, жертвам се развитието, пък друг начин, окей, жертвам тази любов 3 години, ама натискам си парцарите, и защото е окей с това да бъдат интимни, защото е казал, че няма проблем да си правят секс, ами защото това ще му помогне пък да не се разпилява с някакви небрежни сексуални забежки. Mm-hmm. Знае си, че това момиче е там, желая я, харесва я, и това е. И случват нещата. Uh-huh. И още повече са били във връзка до сега, т.е. знае какво да очаква от нея в сексуален план, знае какво да очаква от нея в тук, такъв план, психологически план, защото има доста откачени жени, да. Може да попаднеш. И... В общи линии просто изолира нея от това да му пречи за взимането на решение и оставя uh-huh. в сексуалния си живот. Т.е. той я поставя на място, на което по принцип иска да бъде, приблизително, да. Като тя обаче се прецаква и не губи, губи от цялата работа, защото в другия сценарий, в който просто се беше съобразила, щеше да вземе и бенефитите от цялата работа, а сега е там просто за секс. Mm-hmm. Да, т.е. ако не му беше... Освен ако пича не реши, нали, в един момент... Е, има такъв лав... мъжът дължи първите си... така, мъжът дължи успехите си на първата си жена, втората си жена дължи на успехите си. А на втората жена? На втората си жена дължи на успехите? Мъжът, аз помня, не го казах право, мъжът дължи успехите на първата си жена, а втората си жена я има заради успехите си. Да. Да, което разбирам защо е казано така, не съм баш съгласен, защото не че дължи успехите на първата си жена, а по-скоро, че тя е била до него, докато се е развила и ако не му е пречила, нали, той се е развил. И в последствие, вече заради успехите, си хваща втората жена, която... Ама аз не мисля, че си ги дължи успехите, да, на първата не мисля, си че жена. Дължи. Просто такъв е лафа. Или поне в повечето случаи, да. Случаи не виждам пряка зависимост, такава смисъл на... И то не е точно пряка. Тя е косвена, защото прямо мъжът, докато се е развил, не може да секс. Не се, така се каже, не се... Да, пряка не е сигурност. Да, не е пряка да му казва, нали, прави това, инвестирай тук, инвестирай mm-hmm. там. Тя е косвена зависимост, а именно мъжът не се е разсейвал с сексуални забежки толкова или пък въобще не се е разсейвал. Като се прибере, ти знаеш колко отнема да си бата си сортираш дрехите, за да си изглежда поне малко адекватно вкъщи. Да, вкъщи колко мафака. Време отнема, така че да, косвено си дължи успехите на mm-hmm. жената. Дали може да се справи без нея? Да. Най-вероятно да, защото закара дрехите на парално и ще се викне четачка 3 пъти на седмица и пак ще се справи. Малко по-структурирано и нещата ще са окей. Да, пак се прави. Тоест, не бих казал, че ги дължи, но такъв е лав. Да.
Та в случая, очевидно, на момчето, щом е окей да имат интимни взаимоотношения, най-вероятно тя му е пречила точно това, което описахме в началото като стъпки. И това го виждам не само в тази ситуация, това реших да говоря на тази тема. Генерално между 20 и 30, един мъж тогава му е времето да натиска. И не казваме сега, всеки мъж между 20 и 30 трябва да е сингъл, а по-скоро трябва да бъде правилно придружен с това, което описахме до момента като да. Рамка. Тоест, този подкаст може да бъде полезен на жените, които искат да са до мъжете, които се развиват и да знаят, че най-добрият начин да ги подкрепят е като не им пречат. Mm-hmm. Да няма такива изисквания. Ти сега ще ме питаш за всичко, защото ни е общ бюджета. Следващата стъпка кога ще е, това ли ще е, дай сега живеем заедно, дай сега правим деца. Сигурно не си в това, ама това ли е най-правилното, дай чакай да такова и аз тук да помисля. И другото, което е пак казвам за много мъже, включително и за мен, е много важно да знам, че аз сам съм си го взел това решение и аз съм с пълната отговорност и за провалите, и за победите. Иначе винаги ще имам такова чувство на задлъжнялост, че едва ли не тя ми го е казала това нещо да го направя. И то дори да съм си го мислил да го направи без тя да ми го казва, само да ми го каже и вече съм такъв, що го каза, аз ще направя нещо друго. Защото пак на база на моят личен опит ми се е случвало хората да направят нещо за мен без да съм го искал и после да ми изтъква, че са го направи за мен. Mm-hmm. Това ме е много гадно между другото. За не се е случвало. Не мога в момента да се сети. Това особено е сред роднини ми се е случвало. Аз съм такъв, тая помощ не ми трябва. Обаче въпреки това са го направили и то даже не е било кой знае какъв голям импакт. Обаче после това се натяква да, години. Да, все едно, едва ли не кой знае. Да. Да, все едно, аз защото ти купих минерална вода и ти успя да пиеш от тая вода и оцеля и затова сега ми дължи 100 хиляди. Да, да. Е така го усещам, разбираш. Затова аз много държа. Дори да имаш някакъв съвет за мене, спести ми го, да си бъсна главата сам. Сега ако виж, че ще умра, тогава помогни. Да, може да се обадиш. Но генерално не обичам да ми се дават много съвети, освен ако не съм питал. Да. Защото аз питам, но това е много далече да питам, нали, жена с която живея, имам за отношение с нея, по-скоро бих питал приятел, с който има общо с бизнеса, примерно. Да. Така че... Не е нужно да натоварваш нея с това. Не защото е некомпетентна. Или пък глупава или нещо. Въпреки че аз честно казвам... Може и некомпетентна да е. Смисъл, аз не съм компетентен в хиляда неща, така че може да не разбира наистина. Да. Аз честно казвам, до някаква степен не е баш така. Може би правя друго, просто не се усещам. Аз питам за мнение, но питам за мнение, не за съвет. Казвам ти какво правя и те питам как ти се струва. Просто едно като да проуча, говоря за жена. Жена. Да, просто за да проуча как ти мислиш върху това, като предварително съм се настроил, че твоето мислене не влияе на моята преценка, да какво аз ще направя. Да, просто за да я въвлека малко или много, за да не се чувства като безгласната там, където нали, се тая, какво ще кажеш, така. То в края на деня е се тая, какво ще кажеш. Ма не, защото виж, да аз няма как да нося отговорността пред себе си, ако пак пред себе си я деля между мене и тебе. В смисъл такъв, ако те питам и ти ми кажеш нещо и аз това по този начин малко оправдавам себе си, като съм взел грешно решение, това е много вредно. Mm-hmm. Заради това, в края на деня аз си взем решението. Може и да те чуя, ако наистина ми дадеш някаква пък добра идея или от половин дума дет си казал ми хрумне нещо, мога да си променя мнението. Да. Нали, помага ми това, това им помага да мисля. Обаче аз искам в край на краща аз да си нося отговорност за решенията. Сега сетих за много всъщност такива примери, защото съм стал свидетел на такива разговори, като е станал въпрос за... Става въпрос за пари, за успех в семейства. Примерно бил съм на гости някъде. Било то, да речем, роднини или пък... Бе, по някаква връзка някъде съм бил на вечера с някакво семейство, което се да речем на около 50 годишна възраст. И стана въпрос за връзката на аз какво правя, бизнес ява бала. И усещам едни такива тънки намеци от време на време, от жената към мъжа. Едва ли не... Ти ще не си така. Да, защо не станаха и при нас така нещата. И мъжът, разбира се, да защити своето его, почва. Как да го направя при положение, че ти искаше да всяко нещо да те питам, дете имаме една с отговорност, не знам си какво.
и започват да се обвиняват. Ти не направи това, ама аз не го направих, за да може да сте сигурни вие, да имате хляб на масата, аз може да напусна работа преди 30 години, ама как да напусна, при положение, че ти ми ревеш гладна, тя ми реве гладна, е такива неща. Да. И започва обвинението. Затова не го искам. Точно така. Да, в смисъл, не трябва ти да взимаш решенията, ти да си носиш отговорността. Аз съм имал проблема с това да искам да правя инвестиции, от другата страна заради общия бюджет да ми се правят, да имам проблеми заради това, въпреки това да прескоча отсрещното мнение, въпреки общия бюджет и така нататък, не съжалявам, правилно беше, ама е много трудно и е много неприятно, защото в края на краищата прецакал си се един път, и това тук говори, нали, лошия опит, прецакал си се веднъж да имаш общия бюджет, и, нали, този човек вече това го приема като дадена дума. Mm-hmm. Оттам нататък ти го нарушаваш, т.е. прескачаш неговото мнение. И лошото е, че никой няма 51%. В смисъл 50 на 50, това е общия бюджет. И като имате някакъв спор за това дали нещо да се случи като инвестиция или не, става много неприятно, защото ти можеш да виждаш страшен потенциал, както аз в случая, аз виждах много потенциал. Знаех на къде ще отидат нещата. Просто някакси, не знам, човек, бях много сигурен на къде ще отидат нещата. И от срещата страна просто не го виждат. Не го виждат. Не го да, няма го. Няма въобще тази. Ти обясняваш часове, говориш. Не, не напротив, става по-зле. Виж колко време е това. Оуф. Стоиш да обясняваш. И той те натоварва, ти не мислиш за какво трябва. Смисъл, не мислиш за как да се развиваш, а мислиш как да се бориш вкъщи, за да си решиш този проблем, за да можеш да продължиш напред. Да направиш това. Това е ужасно, това няма такова. И другото е, че в общия бюджет и в тия по-ранните години много пъти ще се хванеш да правиш грешните бизнеси. Грешки ще правиш, много ще грешки ще правиш. И ще бъдеш обвиняван и в тебе ще се съмняват. А когато правиш грешки обаче с твоя бюджет, съмняй се колкото искаш, знаеш колко ме интересува, аз какво искам ще ги запаля тия пари, семията. Моите... Не носиш отговорност. Да, бе, смисъл, това е, аз нося отговорността, аз съм ги дойде, сега ще ги профукам, ако трябва за най-големите простоти, обаче, нали, можеш да си позволиш да допускаш грешки. С общия бюджет имаш право на определено количество. Пък е ясно, че трябва да допуснеш някакво количество грешки. Да, преди не може да спеш първия път е така, не, че така, колко лоши ме си съм правил. Да, се донапипваш някъде, някак се... Е, Саш, примерно... Те хурите бяха напипване, примерно. Да, бе, аз микротелите също бяха напипване. Преди да почнем да работим заедно тук, да съм правят студия, работи, глупости, съм работил на същия принцип, на който почнахме заедно да работим. Съм работил с още не знам колко човека. Всички са били грешка. Това са били хора, от които примерно аз е трябвало да взема някакви пари и да реализирам нещо. Обаче аз съм го правил за без пари и съм опитвал да изградя партньорски отношения, които не са се получили. Това са всичкото грешки, защото ти инвестираш време, при това си инвестирал някакви пари, за да можеш, нали, да го правиш. Техника, това му бъде. Да. И се получава така, че аз си гърмя пълнителя с грешните инвестиции, които прави, след това вече нямам край. Нямам повече, не може да опитваш. Ма как да не може, то те първа, нали, трябва да почнеш. То трябва да има грешки, човек. В смисъл, след всяка една нещо ти светва. Жената се превръща се едно в някакъв родител, който ти казва, ти достатъчно сбърка, сядай си на газа, стига да се пробва, би си майката, ще бачкаш тук с сигурната работа. Става много тъпо. И се чувстваш, все едно, аз съм се чувствал така, все едно. До 15 годишен си бил подвластен на вашите и на майка ти и сега изнъж си подвластен на жена си. То много често май така се случва. Много. И си такъв... Аз май се преебах. Смисъл, аз съм свободен човек. Не взимам решения еднолично никакви. Да. И се закопаваш все повече, нали? Защото... Да. Със всяка една грешка, реално... По-малко пари имаш, по-малко доверие имаш на срещната страна. Ущърб върху семейния бюджет и оттам, да. По-малко за нея, по-малко за детето. Да, голяма грешка е това. И накрая завършва с чао от някоя от страните. Да. Просто е неизбежно това. Mm-hmm. Сега, в някои случаи, има изключения, пак казвам, получава се. Естествено. И пак зависи под получава се, какво се има предвид, защото
за тези примери, които давах преди малко, поглеждайки ги отстрани, много хора казват, е, това е добър пример за успяло семейство. Имат си всичко, имат си жилището, имат си децата, имат си примерно, две коли, не знам си какво, купили, подсигурили се апартамент за внуците, те са успяло семейство. И са пример за добро семейство, което имат общ бюджет и всичко точно. Да, обаче, първо не знаеш вътрешните неща, е такива дразги, където на масата изведнъж от някъде се изкачат. Седна на вечер, вместо да се кефат, са такива, има подхвърления. Както всичко уши е наред, като се заговори за това и опа, ама ти си виновен за това, ама аз съм виновен за това. Изведнъж се разгаря пожара от една искра. Изкачат някакви неизказани неща през годините. Това е първото. И второто, окей, това е пример за успешно семейство, ама дали е пример за успешен мъж, какъвто ти искаш да бъдеш. Mm-hmm. Защото аз може да не искам да съм примерът с мъжът, който, да речем, е бил на една и съща работа 30 години, или пък просто на работа 30 години за някой, който не харесва и да се съобразява и да склана. Ти може да имаш други амбиции, други желания за живота си. Точно така, да. Затова пак този подкаст, той не е абсолютната истина. На база на това какво искате вие да правите, сега това момче очевидно иска да се развива, аз също искам да се развивам и го разбирам, като е казал, аз в тази връзка само губя, а не печеля. Ако въпросното момиче е всичко това, което писахме по-рано. Ако, то не е ясно защото ли е. Може, защото може да не е. Аз казвам какво може да е. Mm-hmm. Защото ако е, ако пък е обратното на това, което описахме, не виждам как може да му пречи, освен ако не отиваме на следващата страница, а следващата страница е сексуалният опит. Между 20 и 30 години, ако това момиче не е окей с това да бъде в отворена връзка, да е полигамно момчето, защото може да си джитка наляво надясно. Това жените не го разбират, не го приемат, но мъжко сърце е голямо, честно казано. И той може да се обича, просто да ме сексуално разнообразие. И всъщност, абсолютно, между 20 и 30, че до 40 повечето мъже се пръскат да гледат порно. Ма се пръскат. Дори говориме мъже в връзки. Да, да, аз за кия говоря, във връзки. Да, и това гледане на порно не е случайно. Да, той свършва пълно с жена си и после отива в другата стая. Между другото, жени, замислете се, тъй като гледате подкаста, колко от вас сте в ситуация, в която мъжът сляга по-късно? Що? Защо стои да по-късно според вас? Не работи ли много? Според мен и много, много жени знаят, че мъжете им гледат порно. Е много ясно. Да. Някой го предполага, други назад, път трети, си говорили. Трети пък се е обиден, че гледат порно едва ли не. Но в повечето случаи мъжете се лягат по-късно и това е една от причините. Той може да се прави други работи, се гледа, се чете книги, обаче накрая такъв време да спа, штрак, ай, лягам се да спа. Та порното всъщност какво е? То е един на много по-лесен начин за изневяра. Всъщност порното е ефтината изневяра, защото като гледаш порно, ти си получаваш така да скажа сексуалното разнообразие, получаваш това бягство от реалността, защото за да направиш реалната изневяра, ти трябват пари. За да направиш реалната изневяра, ти трябват, че трябва старание, трябва ти компетентност, трябва да знаеш как да говори с жените, трябва да си по-смел, трябва да си готов да рискуваш повече, трябва да инвестираш повече време. Тоест имаш поне 10 неща, които трябва да мастърнеш, когато искаш да направиш реална изневяра или пък реално сексуално разнообразие да имаш. Mm-hmm. Докато порното е просто, си сваляш гащите до глезените, взимаш си една салфетчица от банята, чакаш да ти да спи. И честно казвам, за мен това е малко мишкарско. И затова аз съм отдавна съм спрял с това нещо. Yes. Вече съм направил година. Днес какво е? Направил съм година нещо, не съм гледал порно. Тоест на мъжа му се е искал през цялото това време да го направи, но не го направи се е гледал порното. И това е. Тоест той е потискал едно нещо в себе си. Та, може и нали, на друга страница другият аргумент, защо иска да напусне тази връзка, именно това сексуално разнообразие. И ако жената в случая той е окей да бъде интимен с нея, но като не са във връзка, тя вече не носи, как кажа, моралната така кажа, тежест, да му казва не спи с тая, защото те вече не са във връзка. Да. Да, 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 да. Така че той така печели хем да носи отговорност към теб, когато си поиска, да ти помага, нали, там, да те кара за работа, за еди какво се ти помага и така натък. Да, той изразява отговорността. Да, той реално, доколкото разбирам, всъщност, той се държи с нея пак с едно са във връзка. Да, просто си позволява, сексуалното разнообразие без да се чувства все едно нарушава някакви. Да, нарушава някакви правила, така да се правила, кажа. Точно.
И също така, пак се е една връзка, но не се чувства длъжен да съобразява с нея, да съобразява с нейните решения, примерно още бюджет и така натък. Тоест, ако това момиче каже, можеш да бъдеш полигамен, стигава съм да менчик, примерно, и няма да се меси в нищо, той ще бъде във връзка с нея, аз гаранция ти дам. 100% съм сигурен. Е, той е някакси ноу-брейнер. Да, но тогава пък хора ще кажат, това не е връзка. Не, връзка е. Просто отворена връзка от страната на мъжа. Има такива. Сега някой ще кажа, това не е вярно, това не е морално, това не е нормално. Много различни неща са нормални. Зависи от коя страна ги гледаш. И другото е, че неморално е много странно. В смисъл, на тебе пука ли ти за морала на една група хора, които по-голямата част от тях са малумници, бе, брат. Ти ги изливаш и ги виждаш. Те са NPC-та. В смисъл, това са хора, които... Те не мислят, той си хвърля фаса на земята, псуват се, бият се, кръщат си, държат се отвратително като не свине и така нататък. Знаеш за какви хора говоря. И на тебе ти пука този човек, че те съди, че по неговия си морал. Въобще ме интересува. Въобще. Да. А пък и хората как така не може защо не осъзнава, че морала е наистина софтуер, който е инсталиран, който може да бъде презаписан за мен, защото аз ако гледам профилните снимки на половината жени, които са в семейни, с деца обвързани, само това, едно време само това, че мъж деколте се водило на морално, пък камо да си го плесеш на профил на снимката и гледа целият квартал. Да. И също тук не целият квартал, целият интернет. Така че ето как един вид моралното очевидно пред нашите очи се изменя и е настройка, и е на база, и е субективно, и е на база на нашите възгледи. А в другия момент, като кажа отворена връзка от страна за мъжа и веднага съдница се качат. И чакай, то само се виж профилна снимка при 50 години, ще щава да бъдеш убита с камъни, сигурно. И тогава, и сега това го имаш като прогрес, така да се каже, ще вече имаш тази свобода, ама един вид се борим само за единия тип свобода. Борим се за правата на LGBTQ+. Борим се за гей бракове и така нататък. Борим се да бъдем толерантни, обаче в момента, в който казва отворена връзка от страна на мъжа, примерно само, а не на жената, да. И не се борим за правата на това. Е, нещото вече няма равенство. Ако жената е окей с това? Пак тогава и двамата са ненормални. Да, тогава пак двамата са ненормални, тогава пак тая пък ненормалната, как го търпи? Точно, мене е това ме дразни. Такъв, чакай, мене е това ме дразни много. Това дволичие в разбиранията. Да. В смисъл, че за всичко има вече някакви движения и там неправителствени организации, които ги защитават и така. Защитава интересите на хетеросексуалния мъж. Да. Отворена връзка от едната страна. Отворена връзка без в бюджет. Това са двете искания. Да, бе, човек, по-много ли, ли искани имаш? Да мога да се развива и така ще си е вечно с тебе. Защото не му пречиш да се развива, да се прави бизнес, не му пречиш да има сексуален опит. Бам, той има всичко, което иска от този живот. Буквално. Виж колко е лесно, бе, човек. Да. Много интересно. Но съм, не знам дали са много малко, ма не са, поне, абе, на база на личен опит, не са много мъжете, които не биха искали, ако имат възможност, без да има никакъв проблем, да имат сексуален... Не се сещам за нито един такъв мъж в момента даже. Ако не, говорим, ако нямаш никакъв проблем от страна на жената до тебе, да имаш от време на време различни сексуални контакти. Да, въпросът е следния. Ти не би искал. Да. Такъв човек не съм да, срещал да, мъж. Да, задаваш въпроса на един мъж. Да. Ако жена ти няма абсолютно никакъв проблем, ти от време на време да разнообразяваш с други жени, искаш ли? И той каже не. Такъв не съм срещал. Сега ще изкочи някой брат Ванко в коментарите. Ще кажа, аз съм такъв. Гранта ти дам. Да. Еми супер. Да, сигурно ще има аз съм такъв, защото да прекалено обичам да, нас да. И другите не ги забелязвам, така нататък. Окей, брат, след 5 години ми го напиши пак. От 2 седмици. Да. Аз вакам. Окей, брат, след 5 години ми го напиши пак. Познавам мъже с изключително стойностни, красиви жени до себе си. Които пак, човек. Които казват, няма да го направя, да. Защото тя не е окей. И аз уважавам нали, нейните да. Граници. В края на краищата съгласил съм се с тях. Влезли сме в отношения с тези граници. Затова няма го направя. Обаче, да. Ако нямаше нищо против тя и това не й коства някакъв стрес, алаба, би го направил. Да, бе, да. То едно е да, как кажа, да знаеш, че ще я нараниш, че ще я гадо и сте се разбрали, че няма да го правите. Това е едно.
Но нали, ако питаш, ако знаеш, че тя няма да има абсолютно никакъв проблем, дори да се чувства наранена, пък дори да не е наранена, тя няма проблем, не и пука. Би го направил, ако кажеш, не, бате, не знам. 1000% не лъжеш. И аз така си мисля. Може би някой ще изкочи с някакъв адекватен довод, що не. Ще има тогава, но то няма как да бъде наранена. Не бе, давам ти пример, че пример, няма да бъде наранена. Казва ти, прави го. Аз съм щастлива с това, че заспиваш до мен пръвната вечер или пък че се грижи за мен. Или, не всяка жена си има различните изисквания. Да. Това е. И ако тя е окей с това изискване, но няма проблем да има... А няма ти кажа, между другото, колко връзки тайничко се разпадат. Между другото, аз съм сигурен, че една голяма част от връзките, които са приключени от мъже, са приключени от мъжете заради това, че вече много им се искат това разнообразие, mm-hmm, и не могат и да го имат. Да, така, да, кажа, да, да. Сигурен съм в това, убеден съм в това. Е, много, да, голям процент от разпадналите се връзки са само заради това. Ами, ясно се. И според мен повечето мъже, ако прекратяват връзка, то е точно заради това, че желаят някакво сексуално, да, разнообразие. Аз не познавам много мъже, искат... прекратявали връзка. Аз не познавам много такива, да. Но те, които заради познавам, това е заради това. Да. Не съм. Мисля, те, които познавам, е само заради това. Mm-hmm. Защото имал съм случай, жената мрънка, дразен се, кара се и въпреки това те си стоят там, защото сигурен секс. Абе, мъжът се адаптира, намира много начини да си продължи, да, живота, кара, както, да, иска да се чувства добре въпреки всичко и така нататък. Обаче се това явно не може да се, защото аз съм го забелязал много. Да. Явно с това го потискаш и в един момент избива. Просто не става работата. Mm-hmm. Това е при някой, не при всички, да, мъже. Да, при някой, някой не избива така. Okay. Да, някой успява да го потискат винаги. И те не че са окей, те пак го потискат и но, се намират решението по някакъв друг начин. Било то да не гледат, да бият чеки, примерно да гледат порно, mm-hmm, било то по някакъв друг начин да се заменят допамина с нещо друго, но това са много такива изключения, които хем не гледат порно, хем нямат нуждата. И то дори мъжете, които ми казват, че нямат нуждата, всъщност те, в последствие, като си говорим по-дълбоко, казват, че имат това желание, имат тая нужда, просто казват, че ако го направят, първо биха прекратили взаимоотношенията и стигаме до това, което ти казваш, нали, че повече, които го прекратят от взаимоотношенията, заради това, че са искали сексуално разнообразие. Mm-hmm. И някой ми беше казал, да, някой ми беше казал, аз ако тръгна да изневерявам, първо ще прекратя взаимоотношенията, тогава ще го направя. Съм такъв, а питал ли се жена си дали иска да я оставиш заради това? Но такъв, не. Ако следващия път те питай, може път да е окей. Ами да, защото ако на кантара е, ако кажеш директно, вижте, аз повече не издържам. Това изглежда като изнудване и заради това мъжете не го правят директно. Защо да е изнудване? Защото казваш, изглежда като изнудване, защото аз ти казвам от собствен опит, аз не би го направил това нещо, защото изглежда като поставяне на ултиматум и манипулация. Защо да кажеш директно? Ти не ме слуша. Аз съм го правил това до момента, но първо отиваш, казваш, ами... Това ми тежи. Това ми, искам, да, сексуално, това ми тежи, разнообразие. Искам сексуално, ако не го разнообразие, получиш, не бе, не искам, прям кажеш, не искам да те, не искам да те лъжа. Опцията е да се разделим. И да го получа, да, или да не се разделим, и да или го получа. Или да не се разделим. Това, което казах и аз. Окей, да. И така и даваш един ясен съм манипулация, нищо не се скрива от нея. Защото когато го направиш out of nowhere, което за нея е out of nowhere, за тебе не е, за тебе е процес. Ти си обсед 20 години. Да, за тебе е процес. Но за нея е out of nowhere и съответно тя няма особено много пътища, по които е фана и да кажем е по-привлечена към теб и по... Mm-hmm. Абе, обичате и така нататък. Тогава не оставаш избор, освен да избере се самонаранява, защото да кажем не е окей с това, обаче за да те задържи около себе си ти казва окей. Пък в другия случай пък се наранява и става малко токсично. Тя наранява, защото пък се разделят. Ама един път. Ето може да боли 10 години. Примерно, да я знам. Съмнително. Добре, тогава... Но това е малко токсично. Малко токсично е да отидеш да и кажеш. Ами май е малко по-добре. Ами по-добре за му... Тоест, по-добрата опция е директно се разделяте и го правиш. Mm-hmm. Или го правиш и не казваш и чакаш сама да разбере. Mm-hmm. Ако разбере въобще. Защото иначе даваш ултиматум. Ами... По-хубо се разделяйте и го прави. Mm-hmm. Ако знаеш, че тя не е окей с това. Mm-hmm. Впоследствие вече нещата могат да се развият по всякакви начини. Да, и то интересното е, че пък някои жени не са окей,
разделяте се и после те търси и казва, аз май съм окей. Е, това е интересно. Да, защото и това го има като сценарий, ама тя вече сама се поставя в тази ситуация. Да, въпросът е, че okay. Сама може да се поставя в такива отношения, които пак не са окей за нея, тя трябва много ясно да си го прецени това нещо. Това вече се е тяхна отговорност. Да, бе, да, така е. Смисъл, имаш глава на раменете, нали, не може аз непрекъснато да мисля за това как ти взимаш грешно решение спрямо себе си. Да. Защото, нали, имам и други работи, помежду другото е така, освен тебе в живота. Да. Но... Така че това е другата причина, която може би мъжете между 20 и 30 и това момче конкретно е казал, че от тази връзка по-скоро губи, защото хем губи възможността да се развива, ако тя е много така контролираща. Хем... губи възможността за разнообразие. Сексуално разнообразие, да. Което може би те първа идва повече към него, защото с възрастта, често казвам, съм видял случаи, в които мъжа дори не се е развил между 25 и 30. Той е на същото ниво е като финанси горе-долу и като статус, но просто сякаш е по-възрастен и по-лесно става. Аз не го вярвах това, че е така, дори само годините да оказва влияние, обаче гарантирам ви, оказва влияние. Да. И за хората, които си кажат, ма това не е вярно, еми, как... И другото, как да не... много мъже може би ще се включат в, от страната на жените, ще казват, кажат в коментарите, че какво пък толкова, нали, не можеш да устискаш за това сексуалното разнообразие, mm-hmm. че може пък не е толкова трудно да се потисне и така нататък. Това може би е така до момента, в който не почнете да получавате предложения. Mm-hmm. Малко повече предложения. Примерно, ако сега пишете някакъв подобен коментар, ама сте около 22-3-4 години, изчакайте още 5-6. Нали, при положение, че се развивате малко, поне да. Малко, ще да. Почнете получавате, т.е. ще почнете вие да ставате мишена на някои жени. Хм. И тогава да ви видя как ще кажете също нещо, защото едно е, това е като с изневерите, аз не изневерявам, не, ти нямаш опции. Аз мога го потисна. Изчакай да има няколко, които ти пишат непрекъснато и да знаеш като цяло, че можеш, да. И тогава ми кажи, че можеш да го потиснеш. Защото е много различно. Мъж, да, колко време ще стискаш? Най-верният мъж е нежеланият мъж и най-верната жена е неепилираната жена. Често. Така е. Докато даже първото е по-вярно. Да. Така че, да, то е лесно да си верен, като си на 22 бата и нямаш опции, никой не те иска. И да кажеш, и тогава да кажеш, нали, аз да. Ще комитна към една и ще го потисна. Това не е толкова трудно, да. Вие го постигувате. А пък като станеш на 30, на 40 и сте прямо връзка, един съм си... Особо пък, години, сте, да, 10, 15, 20 години. В някои случаи, не зависи от мъжа, в някои случаи да 3 години му е късно, а така му е трудно да се сдържа. И тогава вече, и ако си на 35 имаш и някакви жени, които са и на 18, на 19, на 20 се свалят, защото сега ще кажа, да бе, аз съм на 20, пък ще някакъв чичко на 35. Моля се. Ще съм просто... Да, да. Знаем си историята. В смисъл, не нашата личната ми. Да, то годините... През годините се е доказало това, че... То... Аз не знам как го поставят под въпрос това човек. Да, бе, да, странно е. Безброй много такива примери. Да. Сега за average Joe на 35 предполагаме, вярно на 40, ама сега за... Ние тук не говорим за average мъжете. Да, бе, смисъл, те, леко обълваве речи, вече стават нещата. Да, да. И дори, аз съм забелязал мъже, които дори не са чак толкова атрактивни, никога не са били много атрактивни, също така не са се развили кой знае колко от към финанси и така натък, но даже се срещам за някои такива примери. Дойдоха в София, на едното момче на 33, другото на 36 и много стъргълваха. Едното беше, са такива в по-малки градове живяха и сега в София човек пръскат. Не се е променил почти нищо при тях, освен че са остарели. Така че това, дори за тях работи. Mm-hmm. Пък какво става, ако си мъж, който се поддържа на 35 и ти дават примерно 28-30, защото ние остаряваме много добре. Повечето мъже, ако се грижат себе си, остаряват много добре. И ако се къпят, си имат зъбите редовно. И отделно, ако се развиеш финансово. Да. И то не до някакви висини да си купил сграда и да си на последния етаж в собствения си офис. Говорим просто да не работиш в Lidl, човек, смисъл да правиш неща в живота си, нали? Да постигаш по-малко поне. И сега ако ще кажа това е успокоение за мъжете, които са не са желани,
Не искам да дадеш като успокоение, защото много е важно пък между 20 и 30 да развиваш social skills с жените, защото ти може само да остаряваш наистина и ако нямаш social skills, независимо ли си на 20, на 30, на 40, на 50, си... това може би едно от най-отблъскащите неща между другото за жените, да нямаш social skills, да не можеш да комуникираш с тях. И това е другата причина, при която това момче може да казва, че губи в тази връзка, защото той между 20 и 30, ако е само с това момиче, тя му дава някакви забрани и ревнува много и не може да комуникира с други жени, той в този аспект също губи, защото той ще стане примерно на 28, ще се разделят, тя се намери мъж и така, той те първа ще трябва да се учи да говори с жена. Ще има притеснение. Па да не говорим за мъжете, колко много притеснение има. Примерно, той не е говорил скоро с жена. Не знае какво да каже. Не е издел скоро на срещи, не знае там какво да каже. Не знае къде да кара на среща. Той скоро не е бил на такова нещо, не знае какво да прави. Да не говорим, че се притеснява, сега ще свърши ли бързо, защото това си лежат притеснение за много мъже, които не са правили секс с жена от много време. И наистина се е пребал, ако няма този опит, който може да трупа между 20 и 30 години. Докато. Жената наистина може да натрупа опит с един мъж. Един мъж, според мен лично, не може да натрупа добър опит само с една жена. Защото през следващата той ще свържа 3 секунди. Да. Защото това преценя винаги го има. Да. Ще ми стане ли, няма ли ми стане, ще свърша ли. Нали? Има го винаги, в началото, примерно, в първи, втори, трети там, нали, като бройка, партньор, да. Ага. Но сега вече с по-големия експириенс, макар че съм срещал мъже, човек, които имат, примерно, аз съм гарантирам, знам, виждал съм поне 40-50 жени зад гърба си и пак човек имат моменти, в които се притесняват, защото то зависи колко им е харесала жената. Да. Вълнението, това е от вълнението. Да, и се притеснява, сега ще ми стане ли, ще свърша ли бързо, въпреки човека и си има опит, и си има... Да. Да. Така че разбирам го момчето напълно на база на това, което ти е казал тук и тя, нали, въпросът беше това с какво може един мъж да загуби в една връзка. Еми тук, що описахме в цял подкаст, какво може да загуби от това да бъде във връзка и какво може да спечели, ако не е във връзка, но винаги, пак казвам, има опит, така има начин това да се заобиколи и мъжът да е във връзка и да не губи, а да печели. Толкова много хора ще ни обвинят в това, че се опитваме да изманипулираме жените в това да бъдат в отворени връзки. А, не ги манипулирам, бе, смисъл ако искат. Аз ти казвам, че ще другия вариант е да се разделят с тях. Аз ти казвам, че ще ни обвинят, че се опитваме да ги изманипулираме и да го насадиме това за нещо нормално и така нататък. Някакви хора, които с тежките морали отдолу ще ни настъпят, нали, че едва ли не е... Ама не бе, учим хората на някакви извръщения и така нататък. Нереалистични. Това е много странно, че не бъде, че учим хората на нали, извръщения, да не са морални и същевременно порното просперира. Всеки ден София отваря ново масажно студио с Happy End. АОБГ се пръска по шеловете на ден, има по 60 000 посещения на някакви обяви. Да. И изведнъж във Фейсбук и в Инстаграм и навсякъде попадаш на някакви супер щастливи семейства с супер усмихнати коледни снимки на лъхите и си кажеш, абе, кой го гледа това порно, е, човек? Абе, кой плаща за OnlyFans, е, човек? Абе, кой ходи на тези простотки в АОБГ, е, човек? Как става, всички са толкова щастливи, всички са толкова морални, всички са толкова верни и същевременно секс индустрията проспира с такива темпове. Пръска. Как става това, брат? Или ние нещо извръщаваме хората тук, или те са извратени, обаче го прикрият. И аз залагам на второто. Защото числата не лъжат. Да. Тая индустрия нямаше да се развива така иначе. Да. Кой ги плаща тези неща? АОБГ, влизали сте жени да видите какво става въпрос? Колко лесно. Тя обява, да, купуваш си... Тостер. Да, даже телефон по-бавно ще купя. Mm-hmm. Ще трябва да подпиша договор. Да. толкова е лесно. Като... Така че аз се смятам, че извръщава на който иде, те много жени са в отворени връзки, просто не го знаят. Факт. Да, смисъл, АОБГ не се издържа... Да, не съществува случайно. От продаване на прахосмукачки и найми на квартири. Да, със сигурност. Влезте в АОБГ, има там една секция, как беше, защото честно казвам, не съм се поръчвал от там, но беше любопитно да проверя.
Също си... Така, генерал, не съм се поръчвал от никъде. Ако стана, ако чуя, че си плащаш за секс, спираме, сме приятели. Чест ти ка. Е, ти знаеш ли не си плащаш? Чест ти ка. Да, ама ако в смисъл някога решиш, да знаеш. Ако е за някакъв експириенс, е така, може би мога го разбера. Е, това ще ти кажа, че съм се замислил. Да, бе, да. Тогава може би мога го разбера. Ако го правиш, защото... Защото не мога ли? Да, брат. Това са ми много не ми харесват хора, където... Да, които не могат и просто плащат. Не могат и си плащат. Да. Аз съм се замислил. Изчезва цял един елемент. Целият елемент на лова, който те прави... който ти развива много други качества, които аз пък виждам за ценни в хората, мъжете около мене, изчезва, като си поръчваш. Да. Не, никога не съм си плащал, но имам приятели, които много им продават тая идея, брат. Да, бе, аз... Много ми рекламира това нещо. Да, аз съм... Такива супер плюсове имам един... Те реферал кодове ли имат тия хора? Не знам. Човек, имам един... аз споменам, познат ли е приятел, какъв е, че може нам да гледа. Обаче той ви каза следното нещо. На простутката не й плаща за секса, плаща да си тръгне след него. Ага. Демек, нали чиста работа, бата, не се занимаваш. Да. Се оплащаш, свършваш работа. Това е едното. Другото е дискретност. Да. Бързо е, няма време за губене, и после си тръгва. Не иска да се гушкате, не иска да кажеш какво си правил празения, каква заодя си и какви кучета харесваш. Директно си тръгва. Даже някой си бързо още преди свършил си тръгва. Да. Така. Второто нещо е дискретността. Няма да се притесняваш сега някакъв чат ще ликне ли, на кой какво ще разправя, къде ще каже и т.н. Така че очевидно си има някакви плюсове, просто честно казано, замислил съм на себе, не съм си плащал, но и без моят импакт то се развива. АОБГ. Да, и без твоя принос. И да, аз ние голяма реклама направихме между това. След това подкаст, човек също, че много ще изкочат. Те са спрели повината са в АОБГ вече. Там, около студентски град в обявите. Да, пък жените сумно са влезли да видят за какво става въпрос, тъй като видят, че се стресам човек, колко е развито. Оле майко, да, колко развито е това. Да, и как си има, ти си влъж вътре и си има, третия плюс е медицинския контрол. Защото като си платиш по-скъпо, имаш един човек, те идват с сертификата. Да, може би, не знам. Затова не знам в България дали го има. Да, има. Пише си там медицинско... Също се е по разписание, брат. Може. Пършваш си абсолютно каквото искаш. И също така пък има и мъже, които да речем, окей, мога да намерят някаква жена за секс, обаче там мога да намерят жена, която в принцип не биха намерили за секс. Mm-hmm, да не могат да се позволят. Има там girlfriend experience, човек. Ти можеш да се поръчаш да ходите, да се покажеш на майка си, на баща си, ако искаш. Да. Ако смисля, че си гей, защото не си показал жена никога с тебе, да се докараш вкъщи, да кажеш, ай, това е. Да. Така че, доста е развито. Как става това? Направо не знам. Нямам представа. Толкова верни. Нямам представа. Толкова верни мъже, толкова верни хора. И никой не иска сексуално разнообразие, никой мъж. Всички са верни на женици. Да. Пък OnlyFans пръска. Mm-hmm. То България за първа започва. Чакай да дойде. Да. Дойде. Са. Тя тата Стонър, сега ще им разкаже играта. Гледай какво става. Тя, брат, аз си гледам в последния един месец и бахти активизирането. Тя явно решила да печели от българската аудитория. Така, бахти къде? Активизирането. На където може да се набие да каже, че има OnlyFans и че го развива, там се набие, разбираш. Mm-hmm. Което аз я разбирам смисъл на нея. На нея това и е бизнеса, да. Има два акаунта. Един... Той и аз сега така допълнително. Но да. Идеята ми е, че и в България идва. Да. Така че не го приемам това в коментарите, ако кажа, че сме учили хората да бъдат развратни и не знам си какво. Ти не можеш да научиш някой да бъде развратен. Както не можеш да научиш някой да бъде гей. В смисъл, защото казвали хората, пропагандирате хикс. Съм такъв, добре, чакай малко. И те същите хора, които казват, че пропагандираме хикс, същите хора пълно не харесват LGBTQ+ пропагандата. И например, директен въпрос към тези хора, които ще кажат сега, че ние пропагандираме и така ще бъгнем хората. Добре, според вас, аз ако говоря за това колко е хубаво, измислям си да си гей, ще станете ли гей? Не, нали? Тоест, ако аз говоря за отворени връзки, сексуално разобразие, така натък. И вие започнете, живеете живота си по този начин, всъщност не е заради мен, просто вие винаги сте го искали и сега до някой ви е дал зелената светлина, ама то се е било във вас и сте го потискали до момента.
Или просто си помисля върху това. Аз по принцип си мисля, че ако говориш за това колко е хубаво да си гей, е много възможно да прибуташ някакви хора, които... Да пробват ли? А, не, бата, не мога набутиш да пробвам никога. Ами, според мен, това работи до някаква степен по този начин. Ами, ако е сред деца, които не са особено осъзнати... Особено пък тогава. Ако е сред деца, които не са осъзнати, може би, тогава съм съгласен. Ама брат, мъжна... Сега говорим тук за възрастна група между 20 и 30. Мъжът на 20 и 30 му кажеш колко е хубав секс с мъже и той каже верно шапрон, сума съм няма. Да. Да. Да, да, да. Затова имам предвид. Така случай, да. Защото нали, ако говорим за нали, плюсовете, ние не споменаваме само плюсовете на отворените връзки, но да речем говорим за плюсовете на отворените връзки, примерно. Някой мога да си каже, ми това не го искам все пак. Или пък не е за мен. Това вече да, е някакъв по-осъзнат избор. Не ми се занимава, тоест... защото има много минуси на отворените връзки. Някакъв път и за това ще поговорим. За това колко занимавка могат да бъдат. За това колко могат да ти отвличат от фокуса. За все пак драната, която могат да донесат и така нататък. Да, защото то е отворено. В някои случаи един развил чувства, другия не знам си какво. Да, може да доведе... Има си минуси, да. Много. Да, има си минуси. За щастие това се саморегулира, защото малко мъже могат да си го позволят. Да. Така че то си има контрол. Защото сега, окей, да речем, пропагандираме го. Ми, давайте, момчета, пробвайте. Mm-hmm. Ар да видим какво ще направите. Те повече една не могат да се намерят, пак амо ли две. Да. Или пък три. Така че, аре, пропагандираме, какво ще направите? Ще почне да изневерят на приятелките си. С кое с ръката си пак? С по-грозни приятелки. Mm-hmm. Бата, това рационни фенс, а ОБГ и това ще. Да. Да, така че дори да го пропагандираме, то няма да успеят много хора. Така да, или иначе. Факт. Да успеят едни 10, 15, 20% от мъжете, които най-вероятно така не са го правили вече. Защото те като са усетили, че могат, най-вероятно го правят. Добре, тогава промиваш мозъците, милите малки момичета да са съгласни с това с отворена връзка, пък това не е правило. Е, глупсте, пак мога да са съгласни или не? Да, пак но ти ги промиваш. Но кои малки момиченца? Които гледат подкаста. 20 годишните малки момичета. Е, сега това момиче ще си помисли, че е по-добра идея да пренебрегне себе си и да влезе в отворена връзка с приятели си. Честно казано, съм по-скорен да вярвам, че 30 плюс годишните жени ще се навият повече, отколко на 20. Също. Защото не бих промил, така да се каже, младите момичета, защото те младите на 20 днеска с 100, утре се е хванала с другия. Mm-hmm. Те са между 20 и 25 са най-желаните жени, красиви, млади, фертилни. И колкото по-млада и красива една жена, толкова по-малко компромис е склонна да прави. Ама ако е много влюбена, е много склонна да прави сега, компромис. Ако е много влюбена, ето, да. Ето това момиче тогава... е много влюбено. Ти откъде знаеш, че не го подтикна, сега влезе в токсична отворена връзка. Гей. И що? Еми не знам. Може да съм подтикнал, може да спечели. Един мъж успешен след време. Така че мога да съм потикнал. Възможно е. Възможно е и да, или пък да се самоизяде в връзка, в която се мрази. Или пък да се самоизяде, като е сингъл е. Сега и... Защото пък и това също не е възможно малка е болка да си сами да... Възможно е. Просто медала винаги има две страни. Да. Този има малко повече даже. Ние даваме, как кажа, опциите. Тя си избира да боли да е сингъл или пък да пробва да не е сингъл. Да... Ама то реално, тя вече го прави това, бе, брат. Да, бе, пробва да то, не е сингъл. Всъщност тя е тя в това. Да връзка. Тя вече да го прави, така че да, после съм подтикнал. Те си имат интимните взаимоотношения. Той ти си прав, да. Така че... Те ако си... Добре, не си лош, не си лош. Върнах се в играта. Тя вече го прави, тя вече е съгласна явно на това нещо. Том, да. Даже май тя ли го беше предложила? Стига, бе, така ли? Мисля, ще го видим. Защото ако е тя го е предложила, значи смята, че тук съм се върнал шах и мат направо с пешката. Да. Така. Така. Ето, ама се съгласи да имаме интимни отношения. Да. Значи... Значи нищо не подтиквам. Тя се го е предложила, той се съгласил. Браво. Шах и мат. Добре, че играя шахмат, не мога да се връщам бързо в играта. Добре, ми все пак, ако някой 20 годишна момиче гледа, да си помисли дали наистина е окей с това, защото това бахти, малко е... Да бе, всеки си преценява. Мен това ми е идеята, човек. В смисъл, взимайте си някакви решения, вие хубаво да слушате другата страна на медала, ама вземи си някакво решение и си носи отговорността после, а не... Аз така направих, защото гледах им подкаст и там така Стан каза, че ще задържа мъжа до себе си. Не, човек. В смисъл, той ако е някакъв безотговорен мухъл и ходи да чука всяка втора, която види, ще продължи да го прави,
пари, какво ти искаш. Да. В смисъл, това, както това да правите разни други такива експерименти, може да се случи тогава, когато сте по-осъзнати хора и смисъл знаеш какво правиш, защото иначе ще сте в отворена връзка, докато той не срещне някоя по-хубава, дето му е по-симпатична и ще те забрави до там си. Защото за да си в отворена връзка и тия неща да работят, този мъж трябва да те чувства все едно е... Ти си му дала нещо, за което той ти е длъжен. Ние го имаме това като морал, нали, като задължение към една жена и може да се случи с адекватен мъж до тебе. Иначе няма как да стане. Иначе ще влезеш в отворена връзка и след малко ще излезеш от нея, ама сама. Да, а пък и тя може също да не е толкова сериозна. Служаната към мъжа също може да не е толкова сериозна. Да. Не иска пък някакво продължение, просто да е окей с него сега и какво стане. Да, бе, да. Така да. Че вариант има много. Просто да си мислят хората. Смисъл, че да не взимат като чиста монета, бахти. Мислете ги тия работи, защото ме писна, че той долу коментари. Аз какво съм се опитвал да изманипулирам хората. Чакай, вие ма умни ли сте? И ако сте, ми заслужавате го човек. Смисъл, че ако не можеш малко да разсъдиш за себе си, което ти е добре. Верно ли слушаш някой от YouTube и се водиш сляпо по това, което ти е казал? Да. Ние тук сме казали просто евентуалните причини, защо той искал да се раздели с нея. Да. И съм казал евентуално как нямаше да се раздели с нея, ако му беше предложила това и това и това. Това е. Да. Просто писна ми от такива фалшиви моралисти отдолу. Дето и техния морал е да им таковам на морала, нали? Смисъл... Да. И другото, което е. Пича, ако беше учил да й каже... Айде да сме в отворена връзка, тя нямаше да се навие. Но сега като е казал, дай се разделим, и тя е такава, искаш обаче да запазим интимни отношения, той е такъв, да. Което какво значи? Което е същата ситуация, реално. Да. Просто тя вече е така, фак, изгубих го, дай ще съгласи на тези условия. Така не. Че тя пак си е взела нейното си решение, това е. Никога не я потиква на нищо, това е. Ху, ми отговориха на въпроса. Да. Айде сега ви имат, защо ще сме манипулатори долу в коментар? Чакам. Чакам да видя еткивия ферман, който няма да прочита целия, просто вие първите три реда и съм такъв. Не, ти само трябва виж никнейма, който го пише, брат, защото всеки път е един и същи. Един от трите, четирите там е Мария, Ванко. Да, Мария вече не коментира, колумбиец имаш един, аз мая. Върна се Мария, аз я видях. Така ли? Да. Аз между другото някой вече ги бамвам, защото не иска да направя грешката на Тейт, на Андрю Тейт, защото той ги оставаше си лаят. В смисъл. Да говорят неистини за него, защото той знае, че не са истини и такива ги оставя си лаят. Обаче една истина, като се повтори отново и отново и отново и после, примерно човек, който не се е докоснал до реалното твое съдържание, а се е докоснал само до това, което някой друг си мисля за тебе и го е пречупил през неговата призма и вече той има мнение за теб на база на неговия коментар, а не на базата на твоето съдържание. И затова не иска да направя грешката на Тейт. И като някой така неистово, непрестанно започва да говори неща, които са грешни, откровено грешни, аз съм длъжен да го бана, да го махна, защото така той нарушава моята репутация, без да има нещо на среща. И ще дам пример, конкретно с този идиот Ванков, не знам си къв, беше написал под подкаста със Свръхчовека, че Стан защитавал изнасилването и изнасилвачите. Чакай, в нашия канал, да. Под подкаста Свръхчовека, където няма нищо общо, брат, да. С тази тема, той отишъл, гледал клипа там с Георги Шишков, където коментираме това с ако тя е пила алкохол, значи се е изнасилил. Да, да. И идва в този подкаст и казва коментар, знам, че не е по темата, ма само да кажа, че Стан защитава изнасилвачите и е за изнасилването. Съм такъв, бате, няма как да го оставя този коментар, защото това е откровенна лъжа. И представи си, човек, който не е гледал онзи подкаст, го види това и ще има, what the fuck, как така? Стане окей с изнасилвачите. Аз тук искам да кажа, че не съм окей с изнасилването. Как съм окей с това нещо? Аз се дразня на това. Аз съм склонен да убия човек, ако видя нещо такова пред мен да се случва. Да. И също време този олигофрен идва и ми казва, без извинение, идва и ми казва, че аз съм бил за това. Само защото съм казал, че не е изнасилване, ако една жена е пияна и се натиска. Защото в този подкаст ставаше въпрос, това момиче имаше снимано TikTok, аз го бях пуснал от 9, където беше казала, че ако една жена е пила, е изнасилване дори да си получил нейното вербално съгласие. Да. Съм такъв, не. Също така имаше и ако е почнал акта и е пила и
После, ако беше и се откаже от него в последствие, значи пак е изнасилване. И това да му разбрах, примерно, свършили сте вече акта и тя после да съжалява, вече се може изнасилване. Тя свършвате и тя е такава, не. Не трябваше. Не трябваше. Да. Ти ме изнасили. Да, и аз реално в този подкаст там говорих за това, че ако една жена пие алкохол в съзнание, не е припаднала, нали? Пие алкохол и се качи на кола, кара и катастрофира, полицията няма да ти каже, е, ми ти си пила, на наша отговорност. Точно обратно ще имаш, то си пила и се качила да караш. Mm-hmm. Тоест, закона очевидно и хората очевидно са отсъдили, че все пак имаш някаква, преценка. Как кажа, имаш някаква преценка, да способна за преценка. Макар че си пиян, имаш преценка да се качиш на тази кола или не се качиш да не караш. Точно така, да. И по същата логика, щом един човек като е пиян и е в съзнание, има преценка дали да се качи на една кола или не да кара, би трябвало на преценка дали да спи с един човек или не. Не говорим за насилване. Те очевидно това го казват в контекста на тия, дето ги им слагат по нещо в чашата и после... Да, сега вече това е друго. Като сложат там, има, доколко се разбрах, някакви медикаменти, да, където като ги сложиш и ставаш свръхсексуален или нещо. Да. Но тук в този TikTok ставаш въпрос за алкохол. Ако е пила и си получил вербално съгласие, се води изнасилване. Чакай малко. Не, имам предвид, че може би се... Това се опитват да го прокарат точно за защитата от тея с... това, което им слагат в чашите, да, разбираш ли? Да. В смисъл, просто не мога да го опишат така или не знам. Кой се опитва да го защити? Ами... Това момиче от TikTok? Да, тя да го казва в тази връзка, нали? Това да визира, не, а не просто пиене на алкохол. Не. Въпреки, че казва просто пиене на алкохол, нали? Еми, да, ма аз съм за аз го средна база на това, което казва в TikTok. Не, смисъл, това е безумно, защото тя може да е пила една чаша вино и да каже, аз бях пияна и той ме засили. Смисъл, това е, може да създаде много проблеми, да, след това. Сега, ако е заспала или пък припаднала или нещо такова нормално, но ясно, да, че се води изнасилване. Но другото, което дискутирахме в този подкаст беше, че тя казва, ако по принцип, ако не е пила, не сте правили секс и така скажа, не е била окей да правите секс, но като е пила вече, и вече е окей да правите секс, значи пак е изнасилване, защото като била трезва не е била окей, ако се напила вече е окей. Ага. Което е много спорно пак, защото тя като е трезвена, тя може да и се искало пак да правите секс, просто бариерата е там, примерно така, оф, имам си приятел, няма да го направя, надам си какво. Обаче хората като се напият, истинските им желания, емоции една идея повече изразяват, бариерите една идея повече падат. Да. И с склонния спец и с по-грозни хора. Точно, и правят неща, които по принцип не биха направили. И, например, един трезвен мъж не би спал с дебела жена. Нас има им приятел, дето са го изнасилвали два пъти в Созопове, човек. По тая логика. Да. Има, примерно, мъже, които, да речем, виждат някаква жена да трезва на гола, не ме кефи. Удря, и това дори в интернет е меме, такова мим, не ме кефи, удряш алкохол и изнъж тази красива жена. Не се да, картинки. Да. И в случая водиш, че тази жена го е изнасилила. Да. По тази лойка се води, че го е изнасилила. Мисълта ми е следната, че има, да, ставаш само случаи, в които, примерно, колеги в университета сме, имало е там някакви зарибявки от нея страна, ма, нали, не се е стигало до абсолютно нищо, не иска секс, така натък. Обаче, като се напие на 8 декември човек и тя откача и почва да налита, съблича се и така натък. И примерно в тази ситуация, ако съм правил секс с нея, не бих го считал като изнасилване, защото тя ми скача на врата, съблича се, има вербално съгласие, ама само защото е пила, е изнасилване. Чакай малко. Това ми беше тезата. И той идва бата и ми обяснява, че съм бил за изнасилването. Да, бе, е, няма как да го оставя този коментар. Не, той, вероятно човек има някакви проблеми. Еми, очевидно проблем, защото той ме следи, но, брат, нон-стоп, той ме следи навсякъде. Той аз където отида, еми трия. И ако продължат, аз съм си казал, вече ако продължат такива измамни неща, да се пишат по моя адрес. Бан? Директно бан, блок, аз няма занимавам с глупост, човек, да ми се извърта думите от така. По-добре. Само се изнервам, защото така си влияе на моята репутация, да не кажем, че влияе на репутацията на хората, които са ме възпитали, на моите родители. Mm-hmm. Така че те неща още не ги мислят. Влият на репутацията на хората, с които аз излизам. Примерно на тебе, защото излизаш с човек, който защитава изнасилването. Сеш се? Mm-hmm. Един вид. Да. Аз малко... За мен е малко... В смисъл, за мен е пределно ясно, че това са абсолютни простотии. И...
Не разбирам, ама си прав за това, че една лъжа, като се повтори от много хора много пъти, почва да остави се хората, размива. Да. Така, просто ми е много странно как... Какъв е този човек, брат? Не знам. Очевидно е... Той пише на мен, че аз имам психиатър. Той не спира да ме следи, брата, за всеки подкаст, където съм учил. Е, ти представяш си колко енергия е това. Това е нещо ненормално, ама... Не знам. Как той знае. Да, да знаете, видели вече някаква лъжа по моя адрес, директно бам, блог, имам там някакъв толеранс, 2-3 коментара, но това ванко той не спира. Той има чуше, отваря един клип отново и спира, не коментира и още някаква там, тази една групичка, аз накрая ще забера да си пратя някаква оргия, там и да ме хупоне. Живот, защото явно не са нещастни, щом само мен след какво правя. Не знам, нямам представа. Ще ги събера, се поичукат по един път, да се изнасилят там на пияна глава и се оправят. Да. Айде да затваря топо. Айде!